Здравейте, фенове на експоритива, аз съм 113, при мен е Крис Зерофол. Тук си бе? Сигурно няма да го чуете в следващия епизод, сигурно ако участва, ще го чуете, понеже тук аудиото ми е включено и сигурно няма да го чувате. И да, почвам тази поредица. Ние ще се загуби интернета. На някой, сигурно на него. И на мене, не съм сигурен на кой. Не знам, няма и да... Не искам и да знам. Точно в момента не искам да знам. Оха. Да знаете, че тук сега ще имам малко лак. Дано да не го имам. Така, почнахме. Не знам, нещо ще изгуби интернета. Така, игра с 25 FPS, много съм доволен. Ще трябва да избягаме от полицията. Първото ниво. Аз ще минавам нива по нива. Crazy Ruffle, не те чувам, понеже звука ми е включен. Дам. Поначално напуска с червен Nissan, който е доста добър. Да, следваше. И да... Това беше. Това беше... началната мисия. Сега ще изчакам да видим катсцената. Тук виждаме някаква катсцена. Ще изгледаме, ще видим с каква кола ще сме. И да. Пак нещо стана, значи мръзна ми. Никой няма участва вече в зовете ми на около. Не съм да е карането. Но е включително добра игра. Тук ще почета всичко. Ето е нашата кола, с която сме... Коста е кризирал, пак нещо стана. Да, и ето е нашата кола. Поначално ставаше игран, докато не си купим някоя кола. Но в случая ние няма да купуваме кола. Ние ще си печем кола и да, пак се изгуби това. И това беше за първи епизод. Чао!